Страхотно включване на Сержиньо Грин. До този момент той работеше единствено в средата на терена, където помагаше на Владимир Гаджев при изнасянето на топката и разбира се в защита. Сега Гара Дембеле в наказателното поле. Подаване! И това е гол! 1-0 за Левски! Великолепно попадение. Даниел Младенов открива резултата в края на първото полувреме след асистенция на Гара Дембеле. Ето, че Левски повежда с 1-0. Страхотно отиграване на Дембеле. Успя да се пребори с противника, да влезе в наказателно поле и да поднесе топката на празна врата на Даниел Младенов. Страхотно попадение точно на време в края на първото полувреме. Ето, това е последният сигнал за първата част. Браво на Левски, изчака си своя момент и се умя да се възползва от него. Ето добрата, страхотната игра на Дембеле тук. Доброто включване на Младенов. И великолепният финал на първото полувреме. 1-0 за Левски след голът на Даниел Младенов в 45-та минута. Гол, който дава аванс на сините. И струва ми се ще направи второто полувреме още по-интересно. Останете с нашото студио, с Ради Любомиров и неговият гост Павел Панов, след което разбира се следва голямото шоу, второто полувреме на матчът Левски Спортинг.